Дефензивни позиции за двата отбора. В реката се намират събрани, само Ургота е горе. Между другото, само да погледна, защото трябва пак да разпределя героите. Ургота на топа срещу Сайан, Вегар ще е мид слушан. А долу ще... Луто с Сивир. Ма за харчето. На мидлейн и какво друго имаме? Имаме Доран с Блети с двете керита. Доран с Ренки с двата мидлейнера. Макар че Вегар би могъл да почне на кръп. Тинг Полшен. Ако си е сложил тайм арпа. Да. Но ми харесва са то новия билд на Ари, мисля да игра Ари само няколко игри. Мислиш, че като на Мазахар. А, като на Вегар. Да. Това ли имаш преди, да. Не ми не е лош, чармовете са ти почти 100% сигурен. Той айтемите, ти правиш Twin Shadows и правиш GLP-то. Да. А тук търсиш... И нямаш почти никакъв демидж. Абе има си, аз накарах Шрипел онзи ден на стрима да го играя и ги пръсна. Е, сигурно ги пръсна след като те направя Рабадон Войт след тия двайта. Ми не между другото. Не знам какво беше направил. Вариант е да са ги пръснали, просто защото е целено чармове и се игра. Като цяло демиджа на този билд наистина лаква арито. Демидж не е асасина, който е принципно, но пък има много ютилити, нали? Пусти всеки чарме хит, защото има много слово. Линията не е никак лошо, тъй като слово ще с бейсик. Така, особено срещу меле герой, примерно Касадин и така нататък. Те дето играят Атрокс и някакви. Го пръскаш. Да. Атрокс, Ясо и Рели, нали такива играят. Въпреки че Релята се дашва постоянно. На ботлейн бая се бият между другото. Уша на... Хай, I'm Шауна. Както казахме, ще е тегаво за Сивир и Лулу в началото, докато дигна малко лева ли Сивира. Която е с флит, между другото, няма да играе с Little Tempo. Това не е лошо, защото... Честно, повече съм я виждал на флит, отколкото на Little. Ми Little също е много як, но зависи с какъв сапорт играеш по принцип обаче. Еми словото май Little, да ти кажа, не е лошо. Ами, да знам и така, с тендрин, това е ганко между другото върху Ургота, Амиго флашва. Ще успеете да го убият, няма вече флаш. О, не. Трябваше да флашне за бейсик атака сега натам и да си вземе просто първия кил за играта. Да, защото сега Ургота има своя телепорт, ще се върна. Дали няма да изкрити камилата там между другото. Много интересно е в едно, в което Амулото в момента според мен ще спечели без никакви проблеми. О, тя смайт. Ургота обаче не се беше бекнало. Да, ни фърсбуд за Ургот. Ама Захар със своя ром плюс флаш не взе нищо, което е доста сад така за него. Да, но тук беше изненадан садистик и гърл. Макар че той едно в едното губеш. Просто дойде да щипне килч и губа. В принцип да, но този смайт беше добър опит, нали? За да... добър опит беше. От чаленджера на флекс. А и му се включи шилда за magic damage. Между другото. Да. Но Ургота пък сега за First Blood не изпусна, мисля, че нищо под култа, или ако изпуснал е, може би, Wave, но не съм сигурен дори е изпуснал нещо. Видяхме, че... Това е малко е изпуснал, докато отиде до Амумо. Да. Не е толкова, че за... Не е толкова важно. Все пак си за First Blood, за си пари. Долу на бот линията виждаме Луис и Вир вече... Да, отпушиха се малко. Най-вероятно ще рекона тук. Ще почнем да обръща то лейн малко по малко, много важно шилдовете на Сивира да са точни. И няма какво да стане по принцип. И Лулу до посади на сейф дистанция няма да имат проблем. Доста сата, ако сега Мазахара бъде ганкнат, тъй като наистина флаша му нищо не му донесе там, а сега е без флаш. Камил ган, който са доста силни в момента, има Вейгаре. Камил цели ги, то дори и Вейгар да оцели, ето Мазахар е мъртв. Има двама, които бият демидж. Да. Бариер има все пак, но мисля, че ще го спаси в една от две ситуации. Луто е спотното къде е. И приятен герой Ургота, ужасен е просто. Наистина. Мил взима долен краб, а Луто си чисти долна джунгла. Орасан и Ургот. Не мисля, че има кой знае какъв шанс да се убият едно. Той според мен дори може да бъде доста по-агресивен Ургота. Особено да, ако особено, ето ще скочи сега.
Особено ако знаят къде се намира Камил, са видели на мапа и някой от сигнализиран отбора му. Има Infernal Dragon, да видим кой първи ще играе за този дракон. По принцип имат по-голям шанс червения отбор, има на бомб. Наближава на сините, пък до страна на ръката е доста добър. Макар че Лу и Сивир пушкат доста тежко бот линията и би трябвало това да им осигурява, нали? Дракона или поне вижена в ръката. Да. No. Намото си мина през пинка и не го изчисти. Ох, е тук ще бъде много наказан на жълта сайна. Може би очаквах повече, но... да, иначе казах, че червения отбор бомб могат да играят повече за Дрейка, защото тази Сивир вече може да пушва свободно бот линията. Много по-бързо от Ушена. Имат повече прешър, т.е. и време да направят Инферно Дрейка, но Момото решава да вземе бубъфа за себе си, вместо да е на Мал Захара. Което пък ще му помогне да стигне по-бързо до 6 лево, което означава, че ще видим ганг съвсем скоро от него. Интересно, Hunter's Potion, доста рядко срещано явление, за който и да било джунгър. Виждаме, че е предпочел да си го вземе. Shifty, TMT Shifty. О, колко агресивно е това Лу, дори поза своя Ignite Flash, обаче там да видим, ето го ултимейта от Мал Захар, този Браум е дед. Кил за Ванко. Което означава, че той може би ще има за BF Sword, да, след този лейв ще има за BF Sword, ще направи Infernal Дрейка. Освен ако Вейгара не направи някакво чудо там, върти се. Сметор ще се опита да го вземе, предполагам. Мале! Близко беше. И Момото вече има своят левел 6, ще търси най-вероятно някъде ганг. Само трябва да рекона, да пазарува и е той. Азахар доста пада по фарма, между другото. Което не е много характерно за този герой, именно защото той цъка EQ на лейва на по-големите левели, да също, вече като дигне и ето му на по-голям левел и лейва пада без той да е нужда е там. Ами довърши си между другото червен, аз мога Камил преди да си довърши ти започвам. Горе Бами Синдър за Сайана. Напред и той има Кливър ще гони. Да. Протончето не мога да разбера, че не съм аз с този акаунт, ама нищо. Аз съм си с моя протонче. Вир с BSR 2 Longsword, Storm Red ще прави. Пушено от страна. Blade of the Run King за ожител. GLP за Vega ще видим. Мастер първи айтем. Мога за Хара Уден Секо но ще извади. Интересно, че по принцип червен отбор води, Зеха и Дракона, а в същото време всяка една линия пада по фарм. Освен без... Искаше му се тук май да цъкне ръда на Мазахара. А Мумо, дайте го да видим сега, ще успея да цели бандажа, флашва. Искаше да права Лушена, само че той е флашна. Отимето тулото върху Мумото. Ето сега цъка вече своето ръ това Мумо, но... До тук секюрнаха един кил.
Добре реагира на време Луша на флашна от Амумото. Хил използвам от Ванко Екс долу. Да. Флашове няма и... И забрал ми за Луша, но там ако ми се бие ново в едно с Амумото от Мейд върху. О, не, тук ще бъде наказан. Да. Дали ще намери кил шанс? Да, намери. Да, няма, е няма флаш обаче този Лушен. Има хил? Ще стигна ли? Има ли кил Ванко? Не. Не. Няма кил, нямаше и ренч. Трябваше според мен да го гони, де, всъщност. Тъй като има бутуш, Лушен няма. И щеше рано или късно да го стигне. А това късно нямаше да е прекалено късно и щеше да намери кил. Да, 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 но... Да. Можеше да го вземе този кил. 2-0-1 обаче този си вир има своя BF Sword с 2 Long Sword. И можете в себе си 1500 голд. Амумото ще тира да изфарми своята горна част от джунглата. Има големи, които може да направи. Избрал съм, че доста хора игнорират големите си. Не мога да разбера защо. Няма да гледаме тази игра. Писна ни тази игра, моля ви се. Няма да гледаме тази игра. А. По принцип никой не мога да угодиш на хората, защото ако така, гледаме, ако пуснем да гледаме Random 5, или ако бяхме пуснали по-точно да гледаме Random 5, другата част от чата ще да пишат, ние защо гледаме само Random 5, не знам си какво е, да. Не знам защо. Защо няма малко G-Play, а може ли малко от Team Horizon Reapers, дали ще може още някои си, да. Мисъл, казахме, че първата игра, която излезе на втори кръг, нея гледаме. Нея ще пуснем и гледаме, да. Това е единствения стрим, и пусни ти стрим, какво ти кажа? Имам преди, има 100 игри. 100 игри има и ние сме избрали една от 100-те, първата, която излезна. И беше казано, че така ще се случват нещата. Ти ме тук обаче флашни, след него се появява и заради своя ултимейт Камила и страша да флашне. Май не го беше преценил точно това да се случи. Но ултимейтчето добре дава на Вейгара, който вече има своя GLP item. Вегара с 4, между другото бисквити в инвенторите все още не е ползвал нито една от тях. Е, добре се ползва тия бисквити рано рано, защото дават бонус мана. Да, по някой път маната, която не ти достига. Ургото има своя кливър. Но виждаме Сайана, просто си е Сайан. Сайан си е страшно танк. Интересно е Арден, че ще бъде ръшнат от... Лу, какво мислиш за това? Не го бях виждал скоро. Аз като цяло не бях виждал Лу. О, добър тук шилт от страна на Сивир, обаче си ползва своя ултимейт. Да, не видях причина реално за това. И не! Горе сега, да. О, едно в две между другото! Доста добре. Нямаше, да, нямаше ултимейт луто буквално една секунда мисля, че след като умря Сивира и се появи ултимейта, но не съм сигурен дали имаш хил. Вегър, дали ще умре ултимейта от страна на Амумо след кюто? Ле. Толкова много си си мал за Харлот в кюто му, в ултимейта му и нямаш как да оцеле там Вегъра. А те хората, ако искат да гледат толкова God Division, някакви богове ли трябва да са това или? Ми... Не знам. Аз мисля, че са Преслав и Лейкът. Не, аз не знам кой е Лейкът. Нямам идея кой е Лейкът. Challenger Riven.
топ-плеер от East. Супер. Не е лош, добър топ-плеер е реално. Там сме. Но... Но явно си има доста фен. Ето, Сивира не реагира с шилда, което казах, къде е ултимейта от Браун, ето го. Обаче телепорт виждаме. И този телепорт спасява, успява да го кенсъл на всичко отгоре, което беше добре. Милия, как ги троли, човек. Оха, този бандаж, ако беше лен, но там ще съм много с въпросителен. Мърко е с бутъръка завършен и заушен. Ами мърковете, не знам колко ще са полезни. Отсреща има само какво за него, какво ще бъде ползвано в... Какво е ползвано максимум... Ама му от... Има Захар, може би, от... за което QSS е по-добрата опция. Пък и Ghost Division са добри, най-вероятно ще продължат напред, ще ги гледаме, няма проблеми. Обещавам, че ако бият сега Run of F, ще гледам от тук нататък само Ghost Division. Обещах го на стрима, ето, обещано, печат. Цак. Да, така че може в момента да викате тая анализа Ghost Division и ако бият Run of F, Никола ви обещава само Ghost Division. Само, само, нищо друго. Да. Само до края, тежко. Амиго 681, доста вече почва да става много дебел с този ургот. Райчес горе предполагам, че трябва да прави. Охо, ето го мумото, да видим, ще успея да цъкне. Много хубав ултимейт, да. Отзад обаче Камил, да видим сега. Ело, този ултимейт от мумото. Лулото ще умре, да видим Камил, най-вероятно сега трябва да умре. Да, охо, два флаша. Ще гони Лушена, дали ще намери кила, не е добро от Мумо там, кюто на Сивир също цели Лушена, но Рестар с... И сега просто се разплака. Да. Shutdown и Shift е 2.05, доста добро, а Мумо 100% кил партисипеш. Ето ти казвам, Това ще е достатъчно ли? Не. Май... Да, Сивир също ултимейт на Вегар. Май Ванко не очакваше флаша от страна на Кроки. Да. И кулата сега го убие. Да, трябва да ползва, за съжаление, тази зоня. 100 плача по-скоро. Иначе танк ще нямаш как да излезе, беше там клетката на... на Вейгар. И виждаме, че Бомб Склад повеждат и ще направят и втория си дрейк за тази игра, който е Маунтин Дрейк. Планинския дракон горе от Олимп. Втори дракон, точно така, за бомбастичните. Ще вземат и долния краб, Сивира с два айтема, Сивир скилва, скилва, скилва и след малко ще почне да удря тежко. Пушам почти с два айтема, Блейд и Кливър ще има скоро, но не е чак толкова скоро. 1000 гол точно му трябва. Сайан са завършен, Сънфар с табита, а Ургот вече има Кливър плюс Гори. Сега ще си го взема като се бекне. Райчес гори. Лулото си е апгрейден сапортърски айтъм, между другото, след което най-вероятно ще прави Арден с този Уисп. Не виждам какво друго би могло да взема. Няма какво, не... Имаше друг предмет, но най-вероятно за това ще играе, пък и... В интересна истината може да се получи този Арден, защото си вира му е напред. Да. Но като цяло, мисля, че в момента не е както беше пред Арден метата. Сега даже такива герои като Нами, Джанна и Лу не се играят. Не се играят. Redemption е най-доброто май. Но то май сами Redemption е леко бозов вече. Да. Този Ургот обаче малко се надценява. Можеш да го накажат повече. Я му на противника Лу, кой го взима все пак, ами садистик гърл си го взима. Зе си го Камила, да.
0-3 между другото тази камил. Вегър с 2 айтема, доста офармен е така. GOP, Twin Shadow 190 близо фарм. Охо, къде влезна ми този много голямо от името страна Сана, все пак обаче Камила най-вероятно ще умре, да, умира, междувременно Ургота виждаме, че го дайват, убива го най-накрая, тук ще умре и Вейгара, и Мазахара междувременно пък е ротейтно отдолу и той ще се кирнаш един кил, и навсякъде по мапа стават някакви килове, и Тим Бомб обаче, или Бомб склад. Отново са напред. Да. Отново те са напред, Сан и Брам единствените живи от ния отбор, два танка, не мисля, че могат да върнат нещо. Но и Барон според мен тук беше много добра опция и безплатна като цяло. Да, но явно искат да са явно 100%. Много бавно ще го правят. Да, пинго е върху него. Сините явно си мислят, че... Да, сините си мислят наистина. Ето обаче Ардант е готов за този файт. Плюс виждаме, че си вира Зе и Пикакс след това. И има голям шанс да играе за своят, може би, Infinity Edge, предполагам. Или... И аз не знам какво ще пилотва. Но... Амулото май не се бекна, ли? Той не се бекна. Има в себе си 3000 голд. Това Амумо. Охо, Ванко тук ще спре да избяга, не е това ултимейта от Камил и ще бъде наказан този Сивир за това, че прекрачи толкова навътре влезна в гората. Ардент е готов. Да. 3-0-5. Има Лиандри, това е апа му, доста тегло. Има и Бластинг. Синдър Хълг в Лиандри, сега с този Бластинг прави релай може би. Да. За да гори Лиандрито за още повече. Много повече предмети имат отборът на Бомб. Виждаме, че следващия дрейк се появява след 2 минути, а той е още един Маунтин дрейк. Сиончето просто си заминава, така работи този герой. Охо, тук Лулута се събуди нашера и ще демиджне, но този шилд пази Сайана. Ти на колко си? 24 току-що. Да. Тук Брама ще бъде. Но... Нищо интересно, мал Захара ултимейте, така че... Може тук и да... Тук Браун доста се бута, но да видим Камила скача на Амумо, ти виждаме немалко демидж, въпреки че 1-4. Абсолютно да, тя би трябва да може да го дуелира без проблеми. Но Сивир виж по-пред долу. Да, Сивир си сплит долу. Търси това Infinity като трети айтем и до тогава най-вероятно няма... Вейгара ще се портне на мид, защото кулата можеше да бъде застрашена там. И примерно да портне. Шифти влиза в противника от джунгла, просто чисти пинкуарт и се беква. Пауза. Тък му ще да питам, какво е български турнир без пауза? Верно си. За днеска, за сега не сме имали втора игра, първа пауза. Е така, на две игри по една пауза няма да е никак лошо. Абсолютно. Даже се прозях току-що на тази пауза. Мисля, че някой хора... Аз ще...
ще, отново ще напомня на хората, които сега идват, че заради Riot Games не може да се спектейтва игра през френдлистата си. Те явно това не го разбират, чат, не го разбират, че няма как да спектейтва друга игра. Поне на мен... Това свърши още като влезнахме в Champions League. Поне на мен не ми разрешава да... На никого не разрешава, но хубаво е да се говорят така. Каква ли е причината за тази пауза? Пиша ли в чата? Някакъв проблем явно има някой. Опа. Чакай, че отворих мапчето. Да, именно защото Spectate мода не работи, затова и самото OPGG не работи. Това се спитах да обясня на хората. Mm-hmm. То рад като прецакат и оттам не работи и OPGG и всички други такива сайтове. Да. Тъй като те работят с информацията от Riot. Не става. Данди Оф. Данидов. Чай, аз не виждам, много съм далеч. От Дубай гледаме, затова така. Тук в студиото. Защото сме в пауза. Няма как да се хайпнеме. Бих се надъхал и на пауза да по принцип, ама... Доста яко, ама не... А камера, не знам, камера трябва... Задължително не трябва да има камера. То задължително не трябва да има камера по време на игра, не знам. Другите работи, но да. Вътре като сме в играта. Хубаво така, вместо играта нас да ни гледат. А защо не сме в студио? Защото са решили квалификациите да бъдат така, да ги коментираме от вкъщи. Така, това е привилегия. Хи-хи-хи. И аз така, хи-хи. Камерата мога да, по принцип, бих пуснал на брод камерата, защото става прическа е доста... Хоу! Това май от преди, не знам. Не съм сигурен, но... Сега съм боса глава. Чак така ли? Тежък скинър. Иначе и G-Play игра, да. За те, които сега идват, това е първата квалификация на A1 Gaming League. Имаше 219 отбора. 219 отбора, аз такова нещо не бях виждал скоро по принцип. Един приятел не играеше ли за Рокът? Еми, според мен... Той беше субститют, никога не е играл. Да, да. Никога не е играл. За жалост. Може на скрима или нещо такова да е играл, не знам. Но на такива официални матчи мисля, че не е играл, нали? Не, официален матч няма. Но ще бъде хубаво да има. Да. Плюс. Аз го бях питал, защото е когато Ладит тогава беше в Рокът с Хернан и го питах, има ли какъв е шанса да играеш ти, нали? Да се случи така, че да те извика тебе, той вика ми, ако Ладит си чупи ръката, тогава шансът беше реално един приятел да играе за Рокът. Може ли Линк за играт на гости? Какъв Линк? Заповядай. За какво става? Моля? Докато коментираш, по принцип, не е много яко да имаш камера, защото... Да. Не, то може, ама ингейм... Просто... Примерно... В пауза нещо такова може, но... Ама ингейм тази камера къде ще сложиш? По принцип мисля, че имат право на 10 минути пауза. Ого, ампас. Готови ли сте? Готови сме. Да, защо седи на 0? Доста яко.
Да, хареса ми като цяло. Оп, оп, ето го. Riot Games! Благодарим ви за тази страхотна игра. Вече колко 10 години има сигурно. Мани, верно, че е много, много години. Не са 10 май, ама... 9-10 има. То там Бети, Алфи, къде да, имаш. И с 10 години какво направиха? Също те доста направиха, нали? Да, да, ама не те неща, които бяха... Аз все още... Мисля, че вече го няма, имаше един лист, to-do лист от Riot, който казаха, че трябва да правят. Нали, за да, следващите неща, които ще правят, кои са, и така и този лист май не се стигна до осъществяването му. Е, това Spectator беше в to-do листа, другото Voice беше между другото. Да, и пак ме фризна. Е, аз Spectator така като гледам май обратно да го сладва в листа. Да, верно. Право го махат много в to-do листа и наново се прави, защото няма файда така много. 26-та минута съм аз и 7 секунди, тъй като ми фризна за доста дълго време. Днес правя 9 години лоу. Октомври 21-2009. И днеска ни турнира случайност? Не, не, изобщо не мисля. 9 години, ужас, ужас. Ужас, тази игра. Тази игра реално игра повече, колкото съм играл Dota. А ти доста Dota ли си играл? Да. Ти не си ли играл Dota? Никога. Е, не, ти не. Точно веднъж играх Dota. Между другото, виж, има Black Liver Lush. Направя фейч. Не знам какво ще иска да прави, но доста интересен бил. Oh, what? Да. Но иначе такова. Dota играх точно веднъж. Играх някакъв герой, който беше мечка и призоваваше други раути. И ме напсуваха, казаха да се махам, защото това не ми е лигата и мога да бия ти 4 в 5 и аз се махнах. Ето, това е никаква спортсменска игра. Никаква, много агресивни в дотата, Руснат. Мозахар има 1700 голд в себе си, 1000 голд има Сивира. Трябва да се рекомен, да си купат някакви предмети, защото следващия файт... Всъщност той трябва да има файт за дракон, най-вероятно. Ще има, да, и Сивир трябва да вземе вълци или още нещо за инфинит. Тогава да се бекне с финалист. Наистина следващия файт ще ти е много силен. Да, три айтема Сивир, не искаш да те удря по принцип. Хубавото на Сивира, че някои AD carry-та не могат да си позволят да удрят танкове, докато Сивира може да си позволи, защото W-то баунсва назад и ти дори да блъскаш по танка, реално блъскаш и отзад тези, които са. Всички, да. Така че все так, но удряш най-отпред. Да, целта е да удряш този герой. Да, грозна работа. Ушан си продава фейдж за Зил. Осъзна се какво става. Ей, това е малко кофти, ама. Много кофти. Направо тръгна ли да продавам айтем. Режеме нещо отвътре. Само като си най-напред от целия отбор, само като се очаква да те да носиш в така игра, в която сте назад, ти да губиш голд от такава простотина, наистина. Може се спекал сега, има прешър. Може, да. Има най-вероятно. Зона завършена за Вейгар. Вейгар ти казваш, че е уша напред, но Вейгар, между другото, има три айтема. Да, Вейгар си е напред. А и е стакнал доста епи според мен от него. Ми 160 епи, 170 епи. Мисна Камила този хукшот флаш. И ще умре там най-вероятно от ургото от. Добър щит от страна, браво, ми е, че теж да спати. Да, той пусна и Локет, и Гардиан, да, мисля, че прокна. Guardian, ето го този слоу, Оооо! Е, върху два. Унищожено беше лото, май малко напред трябва да нас. А Мунто сега успява чак да цъкне своето ръж, успее да направи нещо. Не, и ето този Вейгар, видяхме този слоу от Twin Shadow с аугмента, после GLP-то. Не изстрелувато, абсолютно. И ето че се събудиха, да рибаус. Много Иван игра, Брама така доста... Умира. Ще умре, да, за тази кула, не мисля, че беше нужно. Късен телепорт, ще бъде изпълнен все пак ургота си. Ами, 4 в 4 в момента си. Трябва някой да отиде на топ, защото има голям уейв, но трябва да го изпуска този уейв. Това е супер много експириенс горе и голд. Ами, червените тръгват към дракона.
Да, съжален този горе лайф, обаче ще умре на кулата за дракон. Можеше да напрати двете най-вероятно. Ургута не трябваше да портва на мид, трябваше да отида горе и имаше... Амулото даже. Който и да вземе експито все това пак... Да, е някой да го вземе. Амулото сега ще отида, ако не друго. Ще събере най-малко. Все пак. И скоро ще е 16-ти и 3-ти ранг на ултимейта. 3-1-5 завърши той. Всъщност и той е продал Blasting Conda, който имаш. Да. Решил да мине на танк. На танк. А то не... пиве, прави се танк. Да. Гавел. И към турно е тръгнал. Сайна с Сънфарва. Камилата е с Тринити и Тиамат не бие никак малко демидж. Но не трябва да бъде хващана така. И доста ми спрей наблюдаваме от в тази игра от Sadistic и Girl. Което реално е най-висока дивизия от и от десетимата. Да. Но ето че явно виждаме за пореден път, че дивизията няма значение. Ох, Амулото колко демидж точи с това. Амулото има 227 фарм. Ами, доста стабилен клиер има. Със сигурност по-върват на Камил Върли. Да и тук там виждаме, че прибира лейлове. Да, хич да не е. Особено горе сега. Но пък е 3-1-5. Доста добра е Роднел. Заслужава спечели си Вирт на трябвата на плюс Last Whisper. Така че се почи и почи ден ще бие, само трябва внимава за този Вейгар. Малзахар с Рилай, Уден Секо и Камелиандри тръгнал. Вейгра с пръчка. Стандарт, стандартен билд за Малзахар. Да. Ардент все още само за лото. Отсреща Брама, Рандуин като че ли ще има втори айтем. Да, това са двата айтема за Рандуин. Интересно ли че... Лото май... Не... А ти правя... А, Крушибъл всъщност. Майкъс. Ми не знам, възможно. Срещу Вегърста не е никак зле, срещу Браун, срещу Камил. Ето лут е сутна, да. О, да. Камил е супер агресивно, влиза без да долу. Наблюдава мапа, какво става ултимейта на Ургот. Да, върни се. О, унищожен тук от Ургот ултимейта. Наистина много безразсъдно играе към. Виж какво става обаче, Амулото ги прави долу. Амулото е едно в три. Да. Три ми скача хич на мъдреме. Но пък Вейгар лута доста ден ще, ще направим това Амулото. И сега това трябва да е нашър. Това трябва да е нашър за отбора на бомб. Започват го. Взеха решение. И този нашър ще се топи доста бързо. Да видим, синия отбор ще подпречи ли на... На бомб склад не е абсолютно безплатен този барон, успяха да си го изработят всъщност. Не е толкова безплатен, колкото си го направиха сами всъщност. Но сега се връщат с още повече. Голд, виждаме 1700... 1800 почти изобщо. А Мумото пак ще се бекне с много голд, я да видя, той ще направи 2000 голд сега в гората. Мунто е много-много напред, да. Почти 2000, има си за Тормел, така че... Шифти. Дракон излиза отново след минути 30. Какъв ще е? Елдер. Два Маунтин Дрейка Инфернал с Елдер е доста добре. Охо. Особено обективите ще бъдат стапени. Да. Брама. Брама разбра, че няма. Разбра, че няма какво да стане и даже цъкна рикола. Да, не знае. Абсолютно се предаде. Еми, хвана хубаво, докато вардаш, това е много кофти. Това трябва да се спортите да го разберат, че когато, колкото и да е важно
Това да ла... Охо-хо! Флаш отведнага върху Вейгара и... срязан там от бумеранга на Сивир. Една бейсик атака. Да, тръгна да кажа, че не е много идейно да ларвате сами. Винаги трябва да искате асист от някой. Защото иначе става това, което стана с Браума. И сега бомб между другото пушват за финиш. Ще успеете да финишнат тази игра. Ургото флашна. Ама има какво да ги спре. Барам бъв. Опитват се, ето сега един много хубав ултимейт от Браума, между другото към него също скача на много малко кръвсичката, ето го ултимейта. От Амумо. Виж колко демичи, брате, ще ги изчистят. Абсолютно да. Ами, много добър тимфайт тук от сините. Наистина, Браун беше... Браун и Сайан, да. Беше много добре изиграл. Стакнаха си сите много добре. И ето, че всъщност няма да финишат играта. И това може да върне на всичкото горе. Виждаме, че сега отиват да прати елдера. Да. То няма да им даде кой знае какви бонуси, но все пак... Но лишава да, другия отбор от бонуси, да. А виждаме, че междувременно и Вейгара дори пушва. Супер много успяха да върнат тази ситуация отбора на Дери Белс. Ето, че не са се предали. Напротив, дори изравняват според мен с това нещо. Да, доста имаме в момента. Бачи са без инхибитор, без Nexus Кула, остана им една. Сега 50-50 рано играта. Да, почваме от начало. Но те сега трябва да използват може би този бъв, за да пушват мида. Трябва да форснат нещо. Защото са много силни с този бъв, въпреки че нямат, нали, никакви дракони, които да си удвоят бонусите. Въпреки това, този бъв не е лош. Който направи локет. Да. Браума завърши своя раундин. Има Егис, който ще бъде превърнат в Зеке, но малко по-късно. Може би един Redemption трябва да измисли това лу. Да, даже отдавна трябваше според мен да е измислила, но... Явно преценива чардените добре. А и то не е зле с този Сивир, доста напред е Сивира. QSS си взе между другото, QSS си за Lucian, но за Хар... вече няма да е опция Lucian, но пък... Ето така върху Вейгара, доста добре. Така, фризна ми, разбира се. 37-45 съм аз. 8-50. Аз току-що станах на 50. 51, 52, 53. Добре, май сме заедно. Чистят сега един лард в реката. За съжаление Вейгара обаче не съм много съгласен на това. Има само един QSS в тази игра срещу Малзахар. Да. Трябва му QSS заложително. Видяхме какво стана. Затова изгубиха инхибитъра си, защото Малзахара просто флаш цъкна и умря. И ще го направи също след 40 секунди, 50 минути след минута и нещо всъщност, защото това 5 минути. След минута 25 ще се случи абсолютно също, така че трябва тогава да има кой си върт този Вейгар. Другия вариант е да седим много-много назад, но... Да, този вариант го изключи, но видяхме какво стана. Много, е, шал, стената е лут, абсолютно кринг, след дабл и екил. Влиза къви от там, този дайв. Дабл кил. Лушен трябва да бъде убил много хубав фаш от страна, а Мумо... Лето... Успява пак да се лепне. Добре си изчисти Лушена, трябва да внимава, все пак се Сивир удря. Просто да бейсик атаква тук. Прибива Брама. Прибира един. Ще гони ли още, има хил съвсем не скоро. Не знам, това е много груба грешка според мен от страна на Камил. Изобщо не трябваше да дайва, трябваше да си вземат кулата, имаха вече един кил. Лека по лека. Тя направи едно за едно за Малзахар. Беше абсолютно нищо този файт, не използва нищо, тъй като тя му беше на лицето. А и той всяка игра, абсолютно всеки плей тази игра му е бил минус за неговия отбор, този беше окей, в сравнение с другите, така че.
Да, баншито не е, добър, не е лоша идея, но пък има и Муму също тебе, така че имаш... Според мен баншито може да бъде свалено от всичко, така че ще се далеч по-добра идея. Абсолютно. Баншито може да свали с Е върху миньон от улото, след което Q. Така че... Отново не ще може да свали баншито, но да. Да. Да не говорим, че дори да не се свали, в смисъл има Амуму и Мазахар, само те могат да... Има три магии, с които те хващат и така нататък. QSS е по-добър вариант в този случай. Зона ще има скоро за Мазахар и ще оцелява... тези едно в едното, които Камил търси. Тя е супер агресивна, не знам. Не си. Цяла игра буквално, като види някой хукшот директно върху нея. Направо му скача, да не издържа. Вижда някой една скача на песници. Сам с 4 айтема съм в... Огромен е. Удебел танк, наистина. Ургот от друга страна почти с 4 айтема. На Мумото е фул билд, а Мумото е абсолютно фул билд. Сивира остава да довърши своя ласти, те е фул билд. Меркурио и за нея, и за Лушина. Не, лед гейми сме един тимфайт и свършва играта. Има и така ще стане, да. Освен ако не е толкова ивън, че е примерно 2 за 2. Наш режив. 500 голд някъде му трябва на Брауна, ако не е по-малко. Друга страна, Лулото е тръгнала към Redemption и не остават 400 до Redemption-а. Да, загубяват и дори съпортите си един от последните айтеми. А този Redemption е много ключов в тези файтове. Тоф е Лорд Доминика на Севир. Интересно, 4 жълти тринкита оставени в инвентаритата на червените. Поне тази игра почти сигурно беше за бомб. Ако паднат, ще са доста, според мен, съкрушени, защото можеха да затворят тази игра, според мен. Изпуснаха този момент и сега се стига до това, че един тимфайт решава абсолютно всичко. Ами, трябва да чакат и двата отбора и ние да ги чакаме. Трябва да се рекомен само за да си вземе Redemption-а. Това е наистина важен в тези файтове. Също така 16 лева няма да е никак зле да качи тя. Трети ранка ултимейт, съвсем малко и остави до него. Ето че беква за Redemption. Битката май ще е на Елдера Дракона, така го виждам аз. Войт Стаб ли ще прави Вейгара? Май да. Ми би трябвало да. Та минута си му трябва Войт. Интересно, единствено дефензивен айтем е зония. Тук Войт Стафа. 5 айтема с Бутуши Вейгар. Сигурно има над 1000 билд пауър. 980 на 1000. Да. 980, но... Тоф той чака. Мал Захар минимално 380. Но пък Мазахар трябва просто да скъпаш. Ето го. Флашерът, за което говори. Да, но имаше QSS. И сега да видим този файт, за сега протича в полза на сини отбор, но тези сега ще обърнат. Тук трябва му с кюдово от нищо, ще бъде наистина прак. Обаче ти изенгейдж от сините, червените също решават да... Сивира не ползва от, можеше да ползва от и да се избият още, не знам защо не се форсва. Той му можеше да флашне с което... И сега да видим, трябва да вземат решение какво правят червен отбор. Отиват да чистят. Според мен трябваше инстант да ръчнат барон, ще бейкнат. Абе те сега чистят всичко. Ще бейтват. Имаха време синият отбор да се хилнат на фонтана и сега се връщат и се едно. Файта в момента не протече за никой. Даже по-скоро трябва да са доволни Дари Белс, че не стана нищо. Абсолютно да. Според мен червените тук флашват от Харис Хабен за абсолютно нищо отсреща един, не е чак толкова важен. Колкото примерно флаша на Мал Захар, така че
Със сигурност сините, сините тук са по... Да, ето го Елдер Дракона. Или... или за Елдер ще е последния файт, или за нашия. То му е скучно между другото, той само му цика флаш от има адски скучно и вика малко. Обаче виж, че не му дават буто и това си е муцик. Нямам бул за тебе, кой знае какво карани. Другото много голяма грешка е, че се реколнаха току-що целият отбор. Без Лушена. На The Rebels това, ако една идея бяха по-решителни червен отбор, вече тяха да направят дрейк най-вероятно или да го започнат, което означава, че ще да го вземат. Другата горе е доста бавно чисти този лейв. Ще го изчисти все пак, но бавничко. Трябва да изчисти лейва, не знам. Чуди се. Не иска да вземе демидж от криповете явно. Тън-тън-тън-тън-тън-тън-тън. Започва сиджа от червените ушън дома. Какво стана? Ghost Division биха ли? Ми не знам аз да ти кажа. Честно сега ще проверя. Веднага ще проверя колега. Провери да, ако обич. Края. Ми за жалост не са. Еми значи няма да ги гледаме. Ми няма. Аз бях обещал, че ще ги гледаме. Ако бяха били Random 5. Маля! Вегара го взе! Елдера с дамовиот! Ми той е толкова демидж прави. Не, всъщност беше на около 80 кръв след смайта на... Жалко. Е, тук се сбиват обаче, този Сайна Ultimate успява да закове само двама полиморфнат. Е, и ето го урката флаша там с този фир. И... Мал Захаро Ultimate върху Сайя. Няма значение по-добре, виждаме Амулото, че танква, обаче все още е жив това Амулото. Огромно е, най-сетно успяха да го убият, обаче Сайя е жив. Вегър дал ви от човек тук направо и... За кова? Неразбирателство обаче има сериозно в отборът на Rebels. Камила скочи, когато Лушена се рековаше. И Вегър стимна. Да. Доста, да. Добре, че късмета е с тях. Че дори Белс трябва да... Интересна, интересна игра, 8-2-7, Ocean. Май да почнат да си комуникират, защото тази игра още на кантар. Да, и то може и 2-7 минутки да играят така, по един по един, лекичко, цак, цак, те може това да искат, не знам. Зеки завършено за Браун, Redemption отдавна за лут, 100 плаченето инвентори, 6 айтема Севир, 6 айтема Ocean. Мал Захар работи към последния айтем, Вегър отдавна го има този войс стап. Hydra Lifesteal завършена за камилата, 3-7 камил. Имам повече, дето е от топ лейнера, мид лейнера и другото кери заедно. Омото е отдавна в убиот, все още само Ургот и Мал Захар не са в убиот. От другата страна на Амил и на Сайан им остават по половин айтем. За сапортите изобщо няма ги коментираме, ясно е, че най-накрая ще... Наистина. Интересно какво Брама ще взема като последен айтен съпорт. Виждаме демиджа от Сивир. Само от баунса на W-то.
Но лошото в случая на Лулото е, понеже вече няма слот за своя стоп, лошото това означава, че няма да имат нито един контрол арт, пинк арт. Да. Докато Брамос има своето да, място. Контрол ардове, не знам. Няма, то ардове като цяло не е хубаво, се купува даже, давай това синьото, ето на Ice Watcher или какво беше. Подава се за един Рабадон и се приключва играта през мида, какви ардове, какви глупости. Мъжко е това. Еми да, контроли, зелени, жълти, виж пазат си, целият отбор си пазат жълтия тринкет. Лардове, вижън, вижън, как вижън, хубаво демидж да има да се бием. Ето видиме, това е форс. А Мулото чака дебне. Ще отида само за смайт най-вероятно. Много бързо го стопява, да видиме ще се сбият ли, Брауна влиза първи. Ето го свърши от полимърната веднага, но да видиме. Този път е смайта на лице, да видим обаче отстрани Вейгара успява да отнеме малко захара, половината кръв го взима. Едно за Камила е още жива, там виждаме стоп-лоч от Вейгара страна на Мазахар, но Вейгара буквално смазва всичките от тази игра. И единствено, което остана е Амулото, което сега ще умре. Да. И може би тук вече играта не се не приключи. Ами имат време, 50 секунди долу и Ургот. Вейгара успя да ги фланкне от лявата страна, успя да удне Мазахар и му взе половината кръв. Всичките. Да, той е успял цели W. Мисля, че метна своето Р по Мазахар, което беше на фул и му взе половината кръв, повече от половината кръв. Много път за играта според тебе, кой е? MVP... Предполагам, че Вейгара трябва да е. Въпреки че стат само не го показва. Не, че лошо е 10-2-10. Да. Може би Камил е MVP. Да, може, нека да, да. А чат, вие кой мислите, че е MVP-то за тази игра? The Rebels продължават.